Здравейте! Сега ще ви покажа как да разберем паролата във Facebook. Ако някой ваш приятел или някой близък роднина си е запаметил паролата във Facebook, може да я откриете и да я разберете. Така, гледайте, влизаме в Google. Така, пишеме Facebook. Да. Хайде да зареди, чакаме. Пишеме имейл адреса си. Не е задължително. Сега това, където го написах в полето на парола, ще го открием и разберем. Така. Инспектиране. Най-долу давате. Така. Тук, където пише парола, може да напишете покажи. Не е задължително на български, може и на английски, на какъвто език. Ето, гледайте. Покажи. Написах здравейте и всичко, което излиза тук, това е вярно. Ако някой ваш близък роднина си е запаметил паролата в Facebook и искате да я отгатнете, давате покажи. Така. Това беше от мене. Абонирайте се за още клипчета.